че си дойдохме на думата, достигнахме до най-дълго очаквания момент в Сигнално жълто за тази вечер, или иначе казано до момента, в който ще излъчим втората част от излагацията на Николай Бареков, в който той наистина ще извади дудука и дори ще се опита да го набута в някои от цепнатите места на Радка Пиратка. Това, разбира се, няма да се случи, но ще ви кажа какво ще се случи наистина. Николай Бареков ще осинови маймуните на Пламен Джонсъна, ще ги възпита и дресира в свой стил, с което може да си обясните присъствието в ефира на BTV на някои водещи, като например Юксел Кадриев и Ани Цолова. Гледайте с удоволствие. Да дадем възможност на Николай Бареков да изпълни ролята си на водещ и сам да обяви какво ще гледате днес в Сигнално жълто. И без това от нашия ефир се здоби с много повече слава, отколкото този на BTV, макар и лоша. И така следва втория тур от конкурса Момичето на Чакарака. Преди това още една награда за момичето, която се класира на първо място днес от офиса на ВИС-2 в Пловдив. Наградата е безплатна застраховка. Живот. Виждате, че още от младини Бареков си е имал своите идоли и кумири, на които да подражава. Тук, както забелязвате, имитира Слави Трифонов. Дано само причината за потене да не е същата. Така да видим с какво точно си изкарвал хляба Николай Бареков преди да спре да ближе задниците на собствениците на провинциални чалга кръчми и да пренасочи езика си към аналните отверстия на собствениците на медии и шефовете на отдели там. Спомните си от предния ни брой, че Николай Бареков е бил известен като... На вашето внимание, Николай Бареков, най-новият учител по продукта. Ето и каква точно е била ролята на Барековия дудук. Аз ще стана ето тук. За да не ми изстине дудука. Да заповядате една след друга, за да извършим една обикновена манипулация. Така ще посочвам номерата, примерно номер 4, няма да знам, да приближим само. Душата много се хубава тази вечер, бе. Душата много се хубава тази вечер, бе. Душата много се хубава тази вечер, бе. Това ще е за, бе. аз съм чакарака. Комплименти за водещия. Душата, ти знаеш това, какво е тук? Може да си го изпълниш. Ники, искам да го погледна отново. Какво беше това нещо там? Абе... Колко сантиметра беше? 25, т.е. това е 34, 25 е другото. А точно имаха предвид. Дудука, на който момичетата ще пробваш да изкарат някакъв звук. Дудука е 34 см. Точно това искам да знам. Аз съм го измерил с собственоръчно спедие. Сега те ще ни покажат дали умеят да свирят, т.е. да правят свирене. Ще се работи до издаване на звук. Ще се работи до издаване на звук. Какъв звук по-точно е очаквал Бареков да издадат горките момичета? Да не е такъв. Нали така? Абе не бе, ще се работи до свършване на работата. Добре, не, скарай го това звук. Ако може да я Ето тук имаме забележка към участниците от страна на господин Георгиев. Ако може само да не се кълт. Ако може само да не се кълт. Ако може само да не се кълт. Давай сега, бъди. Спело! Ти си първата. Тръжбо! Ау! Така, знаеш ли коя страна се лапа това нещо? Знаеш ли къде да го налапаш? Знаеш ли къде да го налапаш? Знаеш ли къде да го налапаш?
Ами мъх има моето момиче, то преди да прокарат космите има мъх. Днес, ако трябва да му го лапаш, ще има увит къдрав косъм около дудука. Ама тогава е бил още млад. Що е мокър, бе? Да не си се напикал. Сега ще сложа микрофона, огледай го така и давай, ето. Да, това очевидно е някакъв вид репетиция за кастинга за репортери към BTV новините, които редовно се провеждат там. Интересно дали Бареков все още си пази дудука или вече им дава да свирят на нещо друго. Ники, мога ли да ти връча дудука да се го запази за следващата среща? Разбира се. Или може би пък в наши дни самият той свири на нечий дудук. Пристрастен колега по-късно. Ами, заповяда номер първи. Аплодисменти. Абе, душата. Съпруга съм на 3 деца. Ако общината от града не вземе спешни мерки, ще самоубеся и ще изчезна безкрайно. Искам Добрица, благодаря ти много за това, че посвири на моя инструмент. Предполагам, че сега така Майя ще дойде сам. По-смело. Каква Майя, бе? Това не е ли Миролюба Бенатова? Ето как се е уредила на работа в BTV. Майя, така, това на какво ти прилича? Свирка. На нещо напомня ли ти така? А по-точно на свирката на Бойко Борисов. Тя нали знаете, че всичко с него свързва. Добре, направи сега една свирка на тази свирка. Нека да заповяда, тук не знам кой номер, обаче това е Йоана определено. Пети номер, душата ела тук, бе. Душата ела тук, бе. Душата ела тук, бе. Младуша, ма много си хубава, бе. Много си хубава, бе. Душа, преди да издаде така звук, това нещо би ли го поганяла малко? Младуша, ма много си хубава, бе. Душа. Колко изискано, какъв елитарен речник. Защо ли днес Николай Бареков е изоставил любимото си обращение душа? Спокойно би могъл да го включи в разговора си с социалния министър Емилия Масларова. Колко добре би прозвучал този въпрос, зададен в по-типичен за водещи от BTV стил. В нашото студио гостува Емилия Масларова. Добро утро. Душа. Добро утро, господин Бареков. Добро утро и на вашите зрители. Ма много си хубава, бе. Младуша. Как така не се намериха пари за увеличение на пенсиите от 1 януари 2007 година? И вярна ли е според вас, вие
сте така единствения представител на БСП, който можем да намерим тази сутрин наживо в нашето студио. Това е втория въпрос. Знаеш ли откъде да го налапаш? Господин Бареков, аз не съм член на политическия съвет. Но много си хубава, бе. И никак не бих искала да поставяме въпроса така само в една насока. Ако може само да не се кълт душа. Според мен по друг начин трябва да се погледнат нещата. Душата много се хубава тази вечер, бе. И това е факт. След излъчването на първата част от материала ни за младените на Бареков, телефоните в студията ни буквално прегряха от обаждания с въпроса коя е дамата с впитата рокля от записа. И защо не сме разкрили нейната самоличност? Ами просто не сметнахме за необходимо изрично да обявяваме коя е тя, при условие, че това е толкова известна личност. Ама как не я познахте? То това е колежката на Бареков от BTV, Ани Салич. Ето чуйте как тя изпълнява сръбски хитове, които е научила от съпруга си сърбин Бранко. Малко южноафриканска музика. Се убеждавате, че в медията на Мърдок на екран излизат само лица с съдържателно минало. Или 10 години стаж по кръчмите, или агентурно досие. Иначе по кабеларките. Само достойни хора в медията на Мърдок. Тази мистериозна брюнетка, завъртяла се в бурни бални танци с Бареков, от някои наши зрители беше припозната за Глория. Ови, не. Съвсем друга русенка върти хълбоци под звуците на Ориента. Според очевидци на Резила, това е Миглена Ангелова, която се натресла в кръчмата с интимната мисъл да провокира Пламен Джонсона да й предложи брак. Според русенската телевизионерка, 4-те му маймуни идеално биха си паснали на 4-те и деца по темперамент, визия и хигиенни навици. Сега ще ви оставим да се насладите на професионализма на Николай Бареков и да се потопите в магнетизма му като водещ.
Както виждате, професионалиста си е професионалист, независимо от обстановката, и видя ли камера и микрофон, Николай Бареков се раздава изцяло и безрезервно, особено ако някой му подаде плик с пари. Така е. Кой в циците, кой в гащите. Финал, нека си припомним хита "Радка пиратка" в изпълнение на Николай Бареков, който ще бъде издаден като макси сингъл и ще бъде по музикалните магазини точно за Коледа. Ремикса на "Радка пиратка" ще се предлага и безплатно с вестник Чук-Чук и вместо 13-та заплата ще бъде раздаден на всички служители на BTV, които ще изпълнят песента в коледната нощ пред храм паметника Александър Невски. Само да те